My name's blurry face and I care what you think. My name's blurry face and I... Какво става, хора? Днес разбрах, че мотора вече бил готов и отивам да го вземам от майстора. Отивам пеша, той човека живее наблизо. Чайте да ви покажа реката. Малко мръсна макар. Та човека е оправил амортисьорите, е повдигнал мотора. Обаче когато е повдигнал мотора, степенката вече остава много къса. Това в момента нямам степенка. Дали си купувам нова, не знам, той без това. Не знам, ще видим. Та дано човека да не си е легнал. После навръщане от пътя най-вероятно няма да снимам, защото нямам нито каска, нито абсолютно нищо, няма къде държа камерата. То слушай телефона. Днеска пак ще е голяма жега. Така вървя по средата на пътя. Макар е. Така аз дойдах. Вижте какъв фокус ще ви направя. Така хора, аз си взех мотора. Обаче им пада веригата, гумата е много напред, ще дръпна малко назад, се стегне веригата и така. Днеска стават доста проблеми. Когато майстора ми удължаваше амортисьорите, най-вероятно е сложил, е свалил гумата и после е сложил доста по-напред. Така веригата е доста хлабава и като дам малко повече газ, веднага изпада. Първо си мислехме, че не влизаше на скорост, защото падна веригата, обаче ние си мислехме, че заради скоростите свалих манивелата за да стегна това нещо. Няма да я слагам, тя е без станевачка. Просто ще дръпна гумата малко по-назаде. Как ще го направя това? Ще отвъртя големите болтове. Само да фокусирам. Ще отвъртя големите болтове. После, като вратна малко, тя гумата се дръпне назад. Същия начин от другата страна. Ще няма фокус. Така хора, отпуснах големите болчета, а за малките болчета ми трябва ключ 10 номер, който аз нямам. Обаче сетих, че вътре в багажника би трябвало да има. Бях слагал, не знам, не си спомням, че съм слагал, сега ще видим. О, да. Стария цвят на капаците. Фокусирай ли? Отверка. Това за свещата. И нова свеща. Точно 10. Та така, препоръчвам ви да си имате такова нещо, защото не се знае кога
какво може да стане. Така, готов съм с веригата. Доста я стегнах, дай, може и малко прекалено да съм я стегнал. Така ще я пусна. Сега се отцапах. Така си сложа работите в багажника. Това багажник не знам какво е. Ще го изчистя малко, ще го избърша. Ще сложа един филтър на тръбичката за бензин. Ето ще сложа едно капаче. Място на манивелата. Така първо ще сложа работите, ще сложа капака. Това няма го снимам, защото няма как да го снимам. А останалите работи ще се опитам да ги снимам. Така. Сложих си капака. В гаража намерих много готино парче. Значи, защо не фокусира? Добре, не знам защо не фокусира. Намерих парче, което за мое щастие става точно на мястото на манивелата. Не искам да си така, защото да знам, може и зъбчетата да се надраскат по някакъв начин, не знам. Ще го избърша това. Държи. Избърша малко. И слагам парчето. Но като цяло стана по-готино. Днеска го взех, излезнахме малко с приятелите, я караме. Това ми веригата ми падаше, вече я оправих. Обаче на приятеля му свърши бензина. Където се прибрах, мисля, няма караме днеска. Ще направя едно видео. Няма да карам днеска. Обаче утре ще снимам още едно. Зато днеска кой сме, само да видя. Днеска е 22 май. Видеото най-вероятно ще го кача или днеска на същата дата, или утре, т.е. на 23. А след няколко дена ще има нов клип. Т.е. клипа ще го снимам на 23, следващия. Т.е. утре, обаче няма го кача веднага. С 1-2 дена ще го кача. Мисля, снимам... Имам идеи за няколко клипчета, така че тия дни ще се опитам да ги снимам. После ще ги качвам на седмица по 2-3. Се опитам да не ви обещая сега, после... Като имам свободно време ще качвам клипове. От един месец сигурно вече нямам мотор, така че нямаше как да кача. И така, отивам вътре да взема филтъра и после ще го оправим. Ще сложа и филтъра и сме готови. Сега кажа някакъв приятел да ми помага за камерата, защото така наистина е трудно с едната ръка да държиш камерата с другата. Се мъчиш да правиш нещо. И съвсем обикновен филтър, купих го за 1,50, максимум 2 ля. Обаче
Това нещо наистина върши голяма работа. Чисти бензина, двигателя ви. Да не влизат прашинки и тъпоти, защото аз нямам цетка. И без цетка да знам това да надразни по някакъв начин, затова си купих филтъра. Така само, че на много гадно място съм сложил мотора. Ето вижте ми степенката, степенката е доста къса, защото като се повдигне това е... Колко е повдигнато? Е толкова. Мисля, че майстора много хубава работа е направена. Да. Ще даже не си личи. Супер малко трябва да се гледаш. Така първо ще спираме бензина. За да не текне. Той в момента тръбичката е пълна с бензин. Така че се изсипя малко. Как се ударих. Трябваше да изсък. Добре, долната част няма да я изкарвам, защото излиза още едно парче. Много късно. Дали ще стане само, че... Как гледаме как ще седи филтъра. Филтъра наистина е много голям. Значи... Тук ще го клъцна. И тук някъде. С другата ръка. Айде, фокусирай. Аре. Както парче. Мисля, че толкова ще е достатъчно. Та, наистина е много трудно така с едната ръка. Така, първо ще разширя дупката на маркушчето, за да може да влезне, защото това е наистина доста голямо. Ще се разсложих филтъра. И хора, прибрах се. Супер много се изморих, има още работи за оправяне в мотора. И мисля да обработвам клипчето. Не знам как ще го кача, обаче почвам да го обработвам. Харесайте клипа, ако ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и до скоро.